детското въображение. И за това нашият репортер Ирена Григорова отиде на гости в Националната астрономическа обсерватория Рожен, за да види има ли желаещи да гледат звездите и какви са последните новини от Марс. Човешките мечти се променят. Прапрадядовците ни мечтаяли за колело. Прадядовците ни пък били по-модерни и сънували автомобили. Бащите ни гледали черно-бялата картина от първите стъпки на Луната. И така до днес, когато нашите деца гледат смело към космоса и мечтаят да са първите заселници на Марс. В инициативата на марсианци «Виж къде е Марс», 15 деца и техните родители се докоснаха до магията на космоса в Националната астрономическа обсерватория Рожен, където научиха най-любопитните факти за Вселената и така нашумялата напоследък червена планета. Космоса ме вълнува. В космоса има много интересни неща, които са много красиви, които на Земята не можеш да ги видиш. Представям си Марс, чувал съм, че той е, че му викат червената планета. Според мен има някакви дупки като пещери. Според мен няма някаква растителност, но сигурен съм, че има някакви микроби. Мечтаеш ли да станеш астронавт? Много. Много, много, много. Инициативата на марсианци «Виж къде е Марс» се ражда като детска идея и прераства в мащабна 6-месечна кампания. Хората се интересуват от това, което се случва, истинските неща около тях. Те наистина искат да бъдат младите хора, ученици или дори децата. Искат да бъдат и откриватели, искат да бъдат и учени, искат да бъдат знаещи, можещи. Искат като че ли от тях да зависи света. Всеки може би искал да зависи от него света, поне докато е бил млад и малък. А къде човек може най-добре да гледа небето, до очи за космоса и за Марс? Ами, естествено, в най-голямата астрономическа обсерватория в Югоизточна Европа. Тази на връх Рожен. В инициативата «Виж къде е Марс» с игри, подаръци и любопитни истории, децата научават всички важни неща. Полюсите на планетата, подобно на планетата Земя, има ледени шапки. Новости около червената планета излизат постоянно. До днес вече със сигурност знаем, че на нея има вода. Тя се появява в течно състояние един месец в годината и то само за няколко дни. Другото важно е наличието на газ метан, който се получава при разлагане на жива материя. Очаква се съвсем скоро да излезе и официално новината, че там има открити следи от живи организми. Тази теория, в която се казва, че всъщност ние вероятно сме марсианци, които са се пренесли на Земята, тя има ли някакви основания? Или? Да, това теоретично би могло да е възможно, но говорим за следното нещо. Не ние хората и висшите организми, а става въпрос за това, че е възможно да се е имало и да са възникнали първично условие за живот на планетата Марс. Там да са възникнали първите форми на живот, става въпрос за едноклетъчни и евентуално нещо подобно, като наченки на живот, по една или друга причина да са стигнали до Земята, която вече е предложила добрата форма за просъществуване на този живот. Така че да, може, теоретично това е възможно, но в никакъв случай не трябва да си представяме, че ние хората, ние бозайниците изобщо са дошли от Марс. Това е абсурдно. На Марс никога не е имало подобна цивилизация, никога не е имало висши организми. Така смятат учените. Обаче ние, земните мечтатели, не спираме да се надяваме да се срещнем с марсианците. Мислиш ли, че на Марс някога е имало марсианци? Ами, мисля, защото не е логично да сме единствените същества в Вселената, хората. Страх ли те от среща с тях? Ами не, според мен те трябва да са добри. Знанието за космоса е не само приятно занимание, а и оказва се много полезно.
Последните проучвания установяват, че не приказките или филмите, а именно астрономията развива най-много детското въображение. Така игрите с марсианците в обсерваторията са не просто приятни, а и полезни. В умовете си нашите смели и умни деца сглобяват машини, строят градове и покоряват Вселената всеки ден. Ти би ли отишъл да живееш на Марс, ако някой ти предложи днес? Искаш ли да станеш марсианка? Ами, бих казала да, защото искам да видя какво ще бъде, ако съм част от марсианците. Би ли станал един от първите хора, които са отишли на Марс? Със сигурност, ако имах възможността да е.